Днес, приятели, както сте видели в заглавието, ще ходим в Ботевград. Ами да, и това е моят канал. Исках да снимам видео за забравен герой, но се сетих, защото ще ходя в Ботевград и ще гледате малко с мен забележителности. Затова, да. И ще дойдете с мен в Ботевград. И сега сме 12:10, мисля, че... Не знам, стойте. 12:10 вече. Точно 12:10. И след 4 часа тръгваме към 4 часа. Ще сме с бус и да. До после. И така, хора, здравейте отново. В момента сме стойте 3:25 чувам. Около 12 часа сега дойде. Това е тъпо малко. И да, но това се среща в момент. Той сме заедно пак, тук си говорим. Нямаше как иначе, само това е катил. И така, хора, сега сме тук. В на майка ми баща ми стата горе. Чувате си сигурно какъв е този кашен, но това виждате. Ето ме там. И след сега сме и 26, мисля, че и 3:25. И след... Сега мисля, че трябва да тръгнем и 45 или и точно 4 часа май трябва да тръгваме. Ние ще ходим с бус, не моя. И да, малко след че някой чука. И така, хора, след малко тръгваме и да. Както в момента сме пак тук, но съм си легнал, чакам да дойдат. И да. Трябва да се реши да си намокра косата. И да си изрежеш блюдето косата. Но в момента няма къде, защото ще държим телефон. После ще таком и ще дойда. Ще дойда. Първо ставам ви тук. Хора, върнах се ето. Ще се оправя не така, няма да ходя така. Аз не мрази да ходя така с разрушена коса. Не ми е разрушена, просто имам 4 черти, т.е. Ето и малко кадри от пътуването. Сега ще ви покажа още малко. Хора, наистина имаше много по-близо до мен, но няма време да ги сложи, затова успях само ето това да сложа, защото нямам време и много бързах и да, но стана наистина красиво, планините са много красиви и да, за това. След толкова време път пристигнахме. Сега се ръвам мен на тази люка ми имам чувство, защото тази ще се скъса и тази. Да направим. Там има още една, но с инжирие. Тази с въже, там пък. Нищо не ставаме. Ето тук мисля, че да. Ще се скъсат това и... Защото си ги направили. Чак това са изгнили. Ето това за дървената нататък. И след толкова време път най-накрая стигнахме. Както виждате в момента сме ето тук, в някаква зала за деца, но не е за деца, просто вътре за деца, а ние сме на лука, тървена лука, има там още една червена от въжета, които са изгнили и всеки момент ще се скъсат. Сега сме ето тук и се люляме. Ами това беше спортен комплекс. Знаете ли колко дълъг път беше това, човек? 1 час път. Чак беше дълъг. Сега че брат ми учи да бие на пръщи и ми каза да ходя да разжара парите, но аз не исках. И аз не исках. И той сега ми се смее, защото и ми завърти глава. Как прекнах. И ми се смее, защото няма да бия. Петля. И в момента се люлям тук. То в принцип, стойте да справя. Тук сме в ресторант, се насеща го. Сега сме тук в ресторант, който... Стойте, че няма да се виждам хубаво, защото държа телефона гадно и вижда как държа телефона буквално. Така ми е ръката вътре и така е по... Ето така е по-добре, ама не. Така ще държа. И да, чакаме да влезем в ресторанта. Но в ресторанта няма да снимаме, защото има много хора, не се чуваме нищо. Но може да го заглуши и пак може да си говорим. Ще видим, да. Пак ще си говорим. И ще ви кажа какво си мислех тогава.
Аз няма да ви разказвам нищо. Просто има, но планините там са по път са много красиви, не наистина много красиви планини. На село, даже може лято да направя видео. До тогава, ако приемем още видеа, надявам се да направим още някакво време. Още малко време. Нали? Там каква дупка има, човек. Вътре се вижда някакво мазе. Мазе ли не знам какво е. Ами има нещо. Да, май мазе. Ама то има лампи, как ще има? То във всеко мазе има лампи, ама. И защо дворът е много. Аз съм бил и друг път тук. И един път бях тук пак на същото място в Ботевград, но това беше отдавна, преди 3 години беше. Ако снимах видеа, не се занимавах с тези неща. Аз вече от 1 година и половина се занимавам с поетството, т.е. се интересувам от тези неща. 1 година и половина. И да, в принцип аз съм много добър в училище и съм отличник по всичко буквално. Най-вече по човекът и природа, защото там няма история, естествено, защото ще съм 3-ти клас и нямам история, но имаме човекът и природа и там пише, например, коя планина е най-висока, например, Мусала и следващите ли се 3925 метра, такива. Мисля, че толкова беше, надявам се да е толкова. 3925 метра. Крехота, сега ме жал за кучето ми, защото го оставях. Аз дори в буса, докато пътувахме, аз забрах, че имам куче буквално. Хора, краката ми заволяха да се люлям. Дайте малко да поседим. Така малко леко се люшкам. Ще направо ми замръзнах ръцете, човек. А знаете ли колко студено е? -0 е тук. -0 градуса в Ботевград, човек. Да, стой, че помислих, че някакво охрана. Искам да не се скара човека. Тук е много голямо принцип. Вижте колко е голямо. Тези неща ги вземаш за една година 3. Гледайте колко е голям. Право е уникален човек. Ето този бар ни прилича малко на морето, което бяхме там на Приморско. И там е това големия хотел в България, сигурно. В Приморско е най-големия хотел, ама в България точно не знам. Ами много красиво. И така, хора. Какво? Не се карах, да не говорих. Така, аз тук съм с родителите ми. Тук, вижте, тук пише мебелна къща. Това означава, защото това е било мебелна къща. Има спортен клуб, точно за какво не знам, сигурно за много неща. Защото има кой за баскетбол тук. Не за баскетбол. Може да е за баскетбол, ама ще пише спортен клуб, футбол, не пише футбол, нито нищо. Какъв е спортът, значи са много спортове. Тоест не пише спортен клуб, точно какво не знам, забрави го.
И така. В момента часа е 5:30, всички сега хората трябва да са тук. От ресторанта не знам защо. Ги няма буквално. Или аз като се прибера, утре трябва да обработя видеото. В момента днес е точно какво е, не знам. Човек, аз имам 10% хора. 10%. Аре, чао и се видим малко по-късно, защото губим батерии и няма как да снимаме. Аз съм на 10%. А тръгнах на 27%. 28%, да. Или 7%. И... да. И чао. До после. И така хора, аз се прибрах на вече. И пак беше този път. Това е да тук. И да, прибрахме се и до скоро, до много нови видеа и чао!